Дарик Радио! Добре дошли! Добре дошли отново в зала едно на фестивален център Варна, приятели на рока. Добър вечер на всички, които сте взели местата си в очакване да разберете резултатите от четвъртия пореден национален конкурс за най-добра рок песен Рокит 95. Организаторите и този път са музикално-продуцентско студио ДА, Община Варна, сектор култура, Младежки дом Варна и фестивален и конгресен център Варна. Подкрепиха го още студио Бойо, вестник Народно дело, СД Бултоп, МАК, ООД, Радио Варна, музикална редакция за забавна музика на програма Хоризонт на Българското национално радио, Радио Канал Ком, Радио Телевизионна компания 7 дни, Дарик Радио, Радио Атлантик, Форте Радио и продуцентска къща Рима, Национален музикален център и Рима Саунд. И така, 34 групи изпратиха свои песни за участие в конкурса. До финалния тур селекционната комисия допусна 14. А с нощи тук, в тази зала, публиката избра 3 от тях, чрез раздадените анкетни талони. Глас народен, глас Божи, казва поговорката, така че място за недоволстване няма. Трите групи, за които гласува народът миналата вечер, са народните избраници. Общото между тях е, че добиват здрав и качествен рок, въпреки трагичното състояние на музикалния бизнес у нас, вярвайки, че все пак нещата ще се оправят. Различията са много повече, те работят в различни стилове направления, в различни градове, пред различна публика и с различни жени. Три песни ще получат наградата на публиката, но преди да стигнем до наградата на публиката, ето и наградите, които ще раздадат някои от съществувателите. Валери Шварц ще връчи наградата на Рима Саунд. Решихме, как с колеги и самичък, решихме това да бъдат мистер Хант и тяхната песен на Хант. Честито момче! Наградата на Дарик Радио ще бъде връчена от Емил Братал. Така, зарадваме домакините и най-добре да разберем парите. Специалната награда като поощрение за явяването с смелата идея балада и то на български език на такъв конкурс. 3000 лева в плик от Дарик Радио, мистер Хант Варна. Фазо от Ян.
във Варна завърши четвъртият рок-хит на Дона Цветков, шефа на местното поп-рок студио Да. Тази година той отново бе спечелен от добричка група Silence миналата година, а тази година Валяк. Впрочем, бившата пета инвалидна бригада с някои промени. И така, някои от наградите вече чухте. На Riva Sound, разбира се, нашите две награди. В общи линии варненската банда Mr. Heart се хареса, затова я подкрепихме с запис и с още някой друг лев. На доброжанците, които сгазиха останалите наистина като Валек, с страхотна сценичност и с един добре направен рапкор, паричките им стигат, те взеха малко под 20 бона. Какво друго може да се каже за фестивала? Впрочем, я да чуем малко Морфозо, което така и така е впечатлението, т.е. впечатлилата група, музикалните продуценти. Музикалните продуценти бяхме Моя Милос, Сергей Джуканов, Валери Шварц, Дона Цветков, Марина от Националното радио, още Жоро Венин, за който сте чували в музикалната линия, текстописец, поет, човек свързан много с доктор Дулител, за съжаление група, която вече я няма. Ние слушахме и една съпътстваща програма в неделя, от която, за съжаление, не мога да ви предложа звук. Там също имаше няколко интересни неща. Групата Ян Лу, която се представи разкошно, впрочем, която беше нещо много любопитно, нещо много интересно, но както после от самия Венин научих, не е била вкарана в основната схема на 14-те парчета на рок-банди, участващи в тази годишния рок-хит, защото наистина това, което правеха, не беше рок, а по-скоро експеримент или джаз, или така, да не се отвличам, Морфозо вече ги чухте. Какво е общото ми впечатление от фестивала? Радостта е, че от 14 парчета само 5 бяха изпяти на английски. Наистина страхотно ме радва този факт. Още по-радостно е, че поне две рок-групи се явиха с балади на границата между попа и рока. Е, все пак, рок. Това са Metal Heart, Mr. Heart от Варна, Метроном от Нова Загора, също така още някои групи бяха близко до баладичните елементи, което наистина е риск за участие в фестивал с конкурсен характер, където трите награди ги дава публиката, гласувайки според това какво правиш на сцената. Нали в общи линии знаете какво представлява публиката? В общи линии, нали, това сте вие. Така, ще дам още малко от хронологията на наградите и купона, защото е по-важно да чуем тъкмо някои от наградените групи, какво представляват и как звучат. Така че минаваме нататък. Паралелен рок фест, рок хит 95. Сега следва още една награда, този път дадена от продуцента на радио и телевизионна компания 7 дни, Сергей Чуганов. Той ще награди още една група, която участва в днешната паралелна рок сцена. Поред нас, поред нашите скромни възможности, музикални, това е група Зона. Междувременно от група Зона някои си бяха поотишли, те седнаха в една двойка на столчета пред микрофоните и почти амплъкт изкараха парчето, с което преди някое време участваха в Блектопа. Аз съм луд по теб. В последно време се намери и барабанист. Не знам дали съм записал този момент, май съм го записал. Улицата. Вие сте в реминисценциите от рок фестивалът, четвърто издание Rock Hits 95-та във Варна, където добричката банда Валек спечели голямата награда на публиката, следвана от Mr. Heart и Цитадела Кобрат. Наградите на Дарик Радио бяха продуциране на песен на други гласове.
дамската група на Нели Недева Воева и още 3000 лева за Мистер Харт за смелостта им да се явят с балада, при това изпята на български език. Селекционната комисия допусна до финалния тур 14. Това са Quicksand, Зона, Иродел, Генетична мрежа, Мистер Харт, Растяте, Други гласове, KCN, Астероид, Валер, Мелиса, Цитадела, Метроном и Спайдърс. Всичките, независимо от стиловите си различия, са обединени от желанието да свира добър качествен рок, въпреки трудностите, които ежедневието изблъсква. Всички те искат да бъдат оценени по достоинство, да спечелят своето място в конкурса. А това зависи изцяло от вас, почитатели на рок. В анкетните картони, които държите, са отбелязани имената на участниците. Така пък започна купонът. Наистина няма май фестивал, провеждаш се и в момента в страната, на който любителски, полупрофесионални и утвърдени вече групи с по два албума, пример Шуменската и Радеум, да мерят сили заедно и да получават наградата си именно от публиката. Може да ви се стори пък от друга страна малко рисковано, след като Шумен и Добрич са толкова близо до Варна, но искам да ви убедя, че наистина почитателите на Валяк в залата на фестивалния дворец, фестивалния комплекс във Варна, не бяха повече, отколкото почитателите на варненските банди, които участваха. Най-вече Мистер Харт, която все пак е втора. От друга страна, шуменците се представиха силно. Мелиса в един променен състав и Ира Деум, точно преди втория си албум, може би се проявиха най-професионално, но това не стигна да излъже публиката. Сценичност, нещо любопитно, нещо интересно, много тръпка, хъс и може би тъкмо разнообразието на фона на няколкото балади между поп и рок, на преобладаващия все пак траш и дет, на фона на няколкото класически хард-рок композиции, наградата остана в група, представила се с рап-кор. Е, не точно рок, впрочем, защо пък не? Някои от тях ще раздадат и награди, отделно от официалните. Една от тези награди е за най-бързо включила се група. Момичето, което ще засича времето, е чаровната Вини. Обяснете за Вини. Честно да си призная, не знам какво стана с това състезание и тази награда, но се сещам нещо неприятно. Сещам се пък за това, че групите, участващи на фестивала, най-напред 34 на брой, са изпратили по една касета, която е прослушана от една иначе добра селекционна комисия, хора, които познавам, и няма смисъл да изреждам сега имената им. Интересното в случая е, че повече от половината касети, както си говорихме, както ми казаха продуцентите от Варна, са били на ужасно ниво. Разбирам, че не е обязателно човек да влезе в студио, да прави студиен запис, за да се представи на селекционна комисия за фестивал, дори като рок-хит, но това е неуважение не само към жури, ако има такова, но и към оставащите колеги, защото се случи, това е лично мое мнение, но държа на него, че на фестивала все пак взеха участие някои банди, които може би имаха място в съпътстващата програма или, не знам, или поне една-две, вместо които бих искал да чуя нещо от съпътстващата програма. Както и да е. Ето, че шедевният фолмен блести още с редица други възможности. Още произвести за тях, защото ни предстои да чуем и формация Генетична мрежа. Групата е създадена през 91-та година, казва се Genetic Network. Генетична мрежа свири Death Metal. Има концерти отключени в София, от Рибута, от Русе. През 93-та година правят записи в София, в Студио Сити. Не са ги издавали по лични съображения и от тях
една песен. Сега ви предстои да чуете информация други гласове. Нели Боева, Витана Бегута, Елена Русева, Илияна Вескова, Елена Друмева. Групата е създадена 1994 година, но в този състав е от около месец. Има лайк концерти през април 95-та във Варна, май 95-та във Русе. Някои членовете на групата са участвали и в миналогодишният Rock Hit 94. Очакваме най-бързо включване и от формация други класове. На това пък заложихме ние. Решихме да дадем някой лев на Мистер Харт, а запис да предоставим на други гласове. Заради Митко Воев, лека му пръс, и заради това, че Нели наистина гори от нетърпение, от желание и има възможността да продължи поне традицията. За забавна музика на Българското национално радио, Радио Варна, Форте Радио Шумен, Радио Атлантик, Радио 7B, София, Радио Дарик, София и музикално-издателските фирми Национален музикален център, The Sound, продуцентска къща Рима. Някои от тях ще раздадат и награди, и така на вас ви предстои да чуете група Зона. Дили, как се включваме на група Зона? Още малко штрихи от четвъртият Rock Hit 95-та година. Варна фестивален център. Това беше на 11 и 10 юни тази година. И ние бяхме там и дори връчихме награди, както се му е реда. Харесахме си каквото си харесахме и се зарадвахме, че този фестивал съществува. Което е по-важно от всичко останало. От бедите, от невъзможността някои групи да си включат дори китарите в срок на сцената. Както и да е, това винаги е съпътствало българския рок. Винаги желанието е вървяло поне на няколко ноти пред възможностите.
и от формация Лидер. До сега групата не е издавала албум и не е участвала в държавните радио и телевизия. Участието в Рокхит 95 е първото участие на рок-група Уиксет. Аплодисменти за тях! Thank you.
Цитадела е изнасяла концерти в градовете на Бургас, Разград, Русия, участвала е в организации на Радио Борте, град Шумен, Радио Темпо, град Русе, Радио Разград, Радио Дарик, със свои композиции, а членовете на някои от композициите на групата са направени от небезизвестният български рок-музикант Диан Максимов. Това са Цитадела от Кубрат, с които вие познавате от участие в Блектопа на Дарик Радио, излъчван и в Форте Радио Шумен. Те се представиха с една великолепна балада, но останаха извън наградените. Признавам, че дълго се колебах дали да не дадем записа на тях, но мисля, че паметта на Митко Воев е по-ценен момент. Мисля, че други гласове просто трябва най-сетне да дебютират с нещо студийно и качествено. Затова ги наградихме да влязат в графити. Време е и да се върнем на награждаването, за да почувствате малко от атмосферата на третото, второто и първото място. Понякога е хубаво да свириш последен и буквата ти да е накрая в азбуката. Публиката те оценява. Публиката ще връчи господин Долу Цветков, създател и продуцент на този прекрасен рок-фест. Рок-хит 95. Да, добре на всички песни, които... А това са моменти, които не ми се ще да коментирам, защото точно поп-рок студиото на Доно Цветков, да, вече 4 години прави поп-открития, така се нарича онзи фестивал, и пуска рок-хитове, така се нарича пак този. Помолете на тези хора, защото фестивала, който имаме в момента, трябва да усъвява по време на групи по тях. И така, на добър час на групата Цитадала. Публиката дойде първата вечер и може би заедно с групите, които присъстваха на балкона в най-голямата зала на фестивалния комплекс във Варна, залата наистина изглеждаше почти пълна, зависи от гледната точка. Знаете, приказката за почти празно, почти пълно. Втората вечер трагедията обаче бе наистина пълна. Същата тая публика, която във Варна, на времето бе чудесно, ходеше разголена, красива и дръзка, пушеше вносните цигари, пиеше бирите в кутийки и се размотаваше по никак не ефтините капанчета, включително наоколо, включително в самите 2-3 кафенета с тераси на фестивалния комплекс. Същата тази публика не даде 50, 80 и 100 лева билети за фестивала Rock Hit 95. Той завърши с рецитал на Ермалък, а публиката в залата сигурно нямаше и 120 души. Коментар не искам да правя. Просто наистина, времето в което една касета на Металика у нас ще струва 200-300 лева, а нашите си поне по 70-80, се задава и аз май започвам да се радвам на това. Втората награда, която ще бъде връчена от господин Георги Вени, текстописец, рок-журналист, един от текстописците на старата варенска група Доктор Дулета.
втората награда на публиката. 3000 лева от нас, запис от музикален център Rio Sound. Може би наистина си заслужава. Ще чуете част от парчето на Мистер Харт. Това наистина са Валяк от Добрич, бившата пета инвалидна бригада, с които като чили на късмет или като предвиждане взех интервю точно ден преди началото на фестивала Rock Hit 95-та. Те събраха от 258 валидни бюлетини, 105 или 102 бяха, не е толкова важно, а вторите бяха едва с 90. Парчето на Валяк умишлено няма да излъчим сега. Просто се договорихме, че по всяка вероятност малко по-нататък ще имаме и нещо студийно. А представяне на Валяк в музикалната линия на Дарик Радио предстои. На група Валяк имам удоволствието да я вече и да им пожелая да вървят напред само с бъргане. Дарик Радио!